17210 проверки са извършили през изминалата година служители на горските и ловни стопанства на територията на Североизточното държавно предприятие. 43 каруци, 12 моторни превозни средства, 14 моторни триона и 7 други инструменти за незаконен добив на дърва са конфискувани по време на инспекциите. Мобилните екипи и служителите на стопанствата са задържали 282 пространствени кубически метра дърва за огрев без марка и превозен билет. За всички констатирани нарушения през годината са съставени 341 акта, като 338 са по закона за горите, а останалите по закона за лова.